Ламда сондата, или още наричан кислороден сензор, е малък датчик, който стои на изпускателните тръби при по-съвременните автомобили. При някои коли има една ламда сонда преди катализатора, докато при други такива има и втора, която се намира след катализатора. При V-образните мотори пък, както и при тези, които имат два реда изпускателни тръби, при тях се налага използването на 2 или 4 ламда сонди, които стоят съответно преди и след двата катализатора, които са при тези по-сложни двигатели. Когато ламда сондата измерва колко е кислорода в изпускателните газове, тя предава тази информация на компютъра на двигателя, чрез която самият той изчислява какво количество гориво да пръскат дюзите и така да се получи балансирана, нито твърде богата, нито твърде бедна горивна смес. Крайната цел е ефективен и икономичен двигател. Дали дефектира ламда сондата и колко време би издържала тя? При тези условия, в които работи ламда сондата, т.е. в изпускателните газове, при тази свръхтемпература и на всичко отгоре супер мръсотия и сажди, е напълно нормално кислородният сензор да се износи с времето. Различни фактори биха се отразили върху живота му, но ако частта е оригинална, поне според мен и това, което съм наблюдавал, е, че тя трябва да изкара поне ни 120 до 200 хиляди км. При по-старите автомобили ламда сондите нямаха вграден нагревател в себе си, което усложняваше работата на сондата, защото и се налага на практика тя да изчака газовете да достигнат необходима температура, за да може самата ламда сонда да отчита правилно. Докато сондите с нагревател, които са при по-новите автомобили, на практика не се налага такова чакане. Това улеснява работата на ламда сондата. По този начин е логично се сетим, че живота би трябвало да е по-дълъг. Когато ламда сондата дефектира, почти никога не излиза индикация на таблото под формата на Check Engine, да светне лампата за двигателя. Това става, защото ламда сондата не е на принципа или работи или не, а напротив. Тя винаги продължава да работи, но проблемът е, че тя спира да дава правилна информация на компютъра. С други думи, много е трудно да разберете, ако ви е дефектирала точно ламда сондата, колата ви се струва, че не работи добре и не върви както преди, а пък нямате Check Engine на таблото. Потърсете добър диагностик, който да прочете на живи данни и да разбере какво се случва в този двигател. Има едно изказване, което се носи: изключи ламда сондата и ако колата започне да върви правилно, значи точно ламда сондата ти е за смяна. Лично аз съм пробвал, защото имах някакъв проблем с колата си и не стана нищо. Колата започва дори да прекъсва още повече, дори да гасне. И като се замисля, ако щеше да работи колата нормално без ламда сонда, за какво тогава са сложили въобще инженерите там, ако щеше да може без нея да работи тази кола? Каква ламда сонда да изберем, ако проимаме проблем с ламда сондата на колата си? На пазара се предлагат универсални ламда сонди на доста изкушаваща цена. Те представляват самия сензор, патрона на сондата, с малко парче кабел, но без букса на края, така че когато човек, независимо каква кола има, да си оголи жиците на края, да си сложи оригиналната букса и така да си монтира ефтина ламда сонда на колата. Обаче тия ламда сонди не работят. Просто хората не дават правилни данни на компютъра и в много случаи човек имам проблем с сондата, слага универсална сонда и колата става по-зле, отколкото с дефектната стара сонда. Както винаги тук ще кажа, че най-издържано във времето е да си вземем оригинална ламда сонда, просто защото тия сонди карат супер дълго време. Вече споменахме малко по-назад колко дълго време от към километри. При много от колите на всичко отгоре ламда сондите си само оригинални и човек няма друг избор. Ако ви е станял бюджета, обаче не ви се дава чак толкова 4, 5, 6, 700 лева за ламда сонда и искате да рискувате с автормаркет такава, моят съвет към вас е: не си слагайте универсална, просто с жиците накрая, а си потърсете ламда сонда, която отговаря едно към едно с вашата и с буксата, каквато е вашата фабрична, оригиналната ви ламда сонда. При мен е супер много хора обаче са идвали с оплакванията, че сложили Bosch, Denso на колата си, изкарала няколко месеца и ето пак колата, нещо не е наред с нея. Та помнете, никакво подвързване и преправяне. Ламда сондата е доста прецизен сензор и няма как да бъде заменена с просто някаква, която изглежда същата. Универсални решения при този тип сензори не съществуват, защото малко изменение при измерването на кислорода в газовете води до големи изменения в горивния процес на мотора. Най-важното от всичко е, каквото и да става, помнете, колата е просто тенекия или пък пластмаса при по-новите. Не трябва да ви притеснява чак толкова много нещо свързано с колата ви. От всичко най-важното е да сме живи и здрави. Освен това,
Ние пък сме тук и можем да ви насочим към най-доброто за вашата кола и то на приемлива цена. Ако имате нужда от съвет, експертен съвет или оферта за своята кола и част, каквато и да е тя, обадете ни се и на драго сърце ще ви помогнем. Ударете по един лайк, а ако този клип ви е харесал, по този начин ще ни надъхвате, продължаваме да записваме и да помагаме на хората с съвети и с насоки как да си поддържат колата, за да няма дълго време проблеми с нея. До скоро!